Имаме с клуба 03, аз съм Дакоко БГ и днес ще играем Survival Hunger Games или така наречения Hunger Games. И така да започваме клуба 03. Окей, коя арена? Тука. Къде си? Къде? Значи, ей той. Кое? Ей той. Гуера където е. Добре, не искам. Не съм сам. Влези ли? Да, влезах. И аз съм вътре. Не държам. Оф, те играят. Не държам, да. Няма да излезем. Да, пак такова. Ще влезем. Да, влез. Такова ли ще изберем друго? Да, ето едно. Канун да пише. Канун. Канун, ето да. Вътре ли си? Да. Трима сме. Четирима. Охо, наблъскахме се си. Сега бързо бягам, вземем нещо, ако искаш се трепим начало, не може. Не, ще сме тим. Да бе, не двамата се трепим, ами другите. Добре, приготви се, след 15 секунди започвам. 9 човека е прилична игра. 10. Не, 9 сме. Яко ще бъде. 5, 4. Спами шпацията да може да тръгнеш по-рано. Добре, взех мечко. Куки взех и голден ейпълка. Ари, идваш ли? Нямам меч. Аз съм каменен меч. Ето. Дай ми оръжие, бързо. Бързо тръгваме. Ела натка. Чакай да убим този. Чакай. Не може тук, ари. Идвай. Бързо. Ари, давай, тръгваме. Значи бутушки. Дай. Чакай, метнах ще ме убият. Бързо скочи. Начи ги. Давай. Бързо този. Ето го. Дай. Бий го. Не мене. На малко е. Оп, сори. Бегай, бързо. Чакай да изям голденката. Ще умря. Така. Ела, следва има. Вече къде? Чакай. Давай. Този мап не го знам, защото не съм играл тук Survival Games. Фак. Той не го знам какво е. Вече съм долу. Чакай да не се... Следваш ли ма? Давай, за тебе съм. Че паднах долу. Върни се, слез. Тук няма нищо. Паднах бе. Трябва да те бустна с ръка. Да, скачай. Ще ме убиш, бе. На малко ли си? Спри, как се качим се? Стига, бе. Сори. Я ти има такова и с нещо. Те има такова и. Такова има. Така, качума. Сега, ила тука, сега аз да те кача. Скачай тука. Готово. Сега, ако може да джъмпнеш тука. Все пак трябва да те буствам. Чакай сега, давай. Чакай. Давай. Готов ли си? Айде, скачай там. Готово. Чакай да си изям моркови, че съм гладен. Бързо, че не събрах айтемите. Давай, тук. Давай, напред, ате. Къде сме двама? Къде си? За теб, ела, хайде. Слизай надолу. Идваш ли? Да. Дали се чувам хубаво на клипа? Какво викаш? Викам дали се чувам хубаво на клипа. Давай. Много ясно. Ари, нищо няма. Ти излизай, чакай. Давай. Колко хора станахме? 4. Опа, чакай, че ми излезе в мрежа. Фрима сме. Къде? Напред. И в къщичката да влезем, да видим дали има чест. Ето има чест.
Мамо мила. О, лук. Hello. Аре, давай. Какво играеш? О, все няма храна вече. Аре, тръгвай. Чакай да се оправи нещата. Ете. Ама тук. Да може, те да направи веднага. Вуй, въдицата като ме стреля е наистина като истинска. Тук има някакъв. Спокойно. Чакай се. Не се Където е? пази. Където е? Много паник. Където е? Видях му ника. Яма бустни. И аз го видях, да. Чакай, как ще пуснат? Как ще шела, ще заобиколим? Тъй така май ще може да се скочи. Елари. Видях го, ела. Взе тук и така ще заобиколим, ела. Бързо. Идваш ли? Да бе. Още един. Ги всичките тук, давай. Дай продая. Къде си? Биш с някакъв! Що не ми каза? То ти казах ела, човек. Ти. Май ще го убия. О! О, печеля! Още един има, бе. Печелих! Не, спечелим още един, бе. Ай, след събирайте ми ти майра неща, бе. Бе, виж кой изписа. Кой списа? Кил един плеер, да. Аре, след си обри нещата. Айра неща вземе. Спечелих. Добре. Не, дет мачето й. Сгони, брат. Боже. Той ще по-зле от тебе. Има TNT обаче. Тихо, чакай. Има- Не, няма майра гаш. Има TNT. Къде е тос? Там е. Има TNT, внимай. Чакай, аз нямам храна, трябва ми. И сам на малко. Нахрани се, Трябва да давай. се регенерира. Но той афъка, бе, давай, бе. Той афъка момчето, бе. Той ще ме уби. Нямам такова. Не се взе долу, той знаеш колко лесно ще убие. На малко остана, сега ще го убия. Пат! Браво, бе. I'm winner! Той има два диаманта, има, бе. Къде? Виж, там горе има два диаманта. Дали? Да. Окей, ай. Давай, Shell бе. plate. Ама този път ще ме следваш, човек, става ли? Да. Айде, Ива. Влезе ли? Аре. Коя всъщност. арена? Ей, тая! Тая, да. Влезе ли? Да. Аз как не те виждам, бе? Видях те. Откъде са гадни често иди. Къс ми 10 човека. Ще се взема PvP. Видя ли ме скачам? Върни се. Къде си? Върни се. Ето та. Една игра спечелена. О, Взех взе диамантче. голден ейпълка. Аз взех диамант. Следвай ма. Къде си? Давай. Тук съм. Аре. Къде О, си? този мап го знам. Те видях, бе, чакай, бе. Чакай да почне PvP да го убия този. Внимавай, за тебе има хора. Давай нагоре, аре, бе. Чакай, остави да почне PvP-то. 4, 3, 2, 1. Започва. Дай. Аз ще го килна. Килинг кил. Хелп. Наполовин зарчите съм. Убиха ме. Как? Ще уби. Аз съм без оръжие, бе, човек. И така. Къде е с клуба? Умрях. Излез. Бързо има някаква арена 10-24, бързо. Ето и канон. Няма човек. Става. Бързо PvP кита, бързо. Да, успях. Их в синта спина. Кухта ще самоуби. Що? Гледай. Голден е попа. О, айрон, такова айрон. Има със свърда е по-яко. Взе голд. Окей. Happy birthday! Къде си? Happy birthday! Къде си, бе? Ето, давай, тръгвай. Чакай, ние няма да тръгваме, Ой, чакай да пак ще убием. убие, бе, човек, пак ще убие. Значи айрон, братва.
Да, Дай. Чакай, що биш мене. Оп, сори. Майниса. Да го убият. То се имал диаманти. Аз съм TNT. Давай. Спуснах ти горе. И виждам още един. Скачай! Къде си? Ту! Аз така ми го изменя, ти тръгваш някъде. Защото видях някакъв нейм. Убих един. Не! Убиха ме. Как те бутна? Айде дай още. Айде още най-свършен какво. Дай, това и на... в тези всичките сега играят. Да. Да, пускаш ти да играе тук. Ей, той където е 4 от 24. Те играят сега. Да, ма този път на този мап няма се бил, нямаше хора само ако... Чули? Че къде си? Къде си? На един мап, дето има нещо... Къде е Ислос? Излез и Ислос, се казва мапа. Къде си? Къде си, един? Ето Ислос. Влязах. Ама този път ще следваме. Да, и няма да атакува, няма да тръгваш сам. И ти ще последната игра. Аре. Да я спечели някой двамата. Да. 7 човека. Лесно ще го видим. Аз взех луден акс. Защо? Карам батушки. Аре, аз съм меч, хайде. Къде си? От тебе. Аре, скачай, следвай ме. Бател, ще отидеш да цъкнеш лампата. Аре, чакай ме. Чакай ме. Аре, този път търсим често и много чули. Често има. Аре, тръгвай лодка по моста. Тук има чест. Какво има? Въдичка. Аз взем въртицата. Аре. О, вземи от ръцете, так не ще да я взема. Аре, давай нагоре. Аз казвам да ходим по големите. Ела тук до мене. Не! Майко, как ще да се фърля. Качих се отгоре, намерих чест. Къде? Отгоре, казах, намерих чест. Къде си? Как се кача? Ето. Я ми дай някакъв армор. Чакай. Ела. Айде пак ето ще се кача, бе. Още един чест. Айде да влезем вътре, искаш? Влез вътре. Чакай, не мога да се кача. Айрона. Аре, ела. неща. Искаш ли по-хубава каска? Има двама там, има двама. Начи каска. По-хубава. Аре, има двама, давай да ги би. Те са вътре и също. Идвай. Чест. Уби ги, бе. Голден чест плейт плюс TNT. Аре, аз ще летя горе. Горе има също чест. Айрон каски. 2. Да, има това. Я ми дай едната. Давай, ще. Ела, тук е. Тенкс. Къде си? Тук е. Скачай тук на къщата. Ето го. Чакай, паднах, фак. Че къде си? Бия един. Ама не дей се писа, ще уби. Аз го убих. Сега обикалям. Още един идва. Напада ма. Идвам.
Уби го, Браво, спокойно. браво. Тъй, чакай. Много пане. Какви неща имаш ти, бе? Я дай малко броня. Значи айрон бутушки. О, чакай, че съм на малко, чакай. Някакви гащи имаш? Значи гащи, значи по-хубав. Не, чакай. Значи по-хубав Golden Chest Plate. Това са мало ли меч? Да, 100 меч. Колко века сме? 4. Те идва и да нападаме някой. Лук имаш ли? Лук имаш ли? Да. Дай, аз имам стрели. И аз имам стреля. Не, ти моите стрели, айде ще ти. Къде са? Да, къде си ти? Ето ма. Добре, ето стрелите. Колко стрели? Окей. Кой го използва? Някой да намерим. Ние сме само 4. Аз викам да идвам по средата вече. В средата няма никой. Ма има често ли? Чакай, стой! Отивам да вземем често. Ама той е сред... О, видях един. О, диамант. Аз видях един. Али, чакай, ма. Ама той изобщо не е опнат. Ама къде си? Тук срещу един се бия. Аз не те видя. Помощ. Виждам. Торта намерих. О, shot by look. Вили го, чакай, искам. Шотнал го с лук. Искам меча. Дай меча. Чакай. Той е Unbreaking 1. О, той има Stone Sword. Ари, дай меча, дай. Не мога да ти го дам. Ари, Аз дай нямам Stone Sword. Имаш. Още ли имаш? Дай. След 10 секунди започва той, чакай да си свърля нещата. Немай. Дай да ги, бе. Тук ги хвърляш. Точно той. Ари. Дай го намери. Ето го. Той ще не е опнат, бе. Ари, ела. Чай се наям полу. Чакай. Чакай да се... О, сега чакай. Къде? И от друга страна там. Чакай. Той няма брони изобщо. Къде са ти слушалки? Качи се нагоре. Той се качи нагоре. Къде е нагоре? Нагоре, докато се качи. Убил го. Чакай! Стой! Но ти си по-опнат от мене, бе, човек. Ма аз бях на малко. И то се на малко бяга. Прасето бяга. Окей, аз бях на малко. Аз бях на малко. Чао.